Скок нагоре по спиралата на прехода. След 1989 за мнозина българи това се превърна в единствената възможност да преборят бедността и нищетата, завладяла страната след срива в икономиката. Икономика, доминирана от марката за взаимопомощ СИВ, далеч от пазарния модел, по чието правила живееха в Западна Европа. До 1989 развиващата се по съветски модел държава слага свой отпечатък върху живота на всеки българин. За повечето хора, изкачването на всяко стъпало от професионалния и личния им живот е строго определено и следено. Демокрацията донася полъха на свободата, нападането на ограниченията. Донася възможността да правиш избор, за който не трябва да се докладва на партийно събрание. Съвсем скоро обаче свободата започва да шокира. С безпринципност, с опит за прескачане на морални и законови норми, с посегателство върху собствеността. Държавата се задъхва в опит да овладее престъпността и да се опълчва срещу мутрите и силовите групировки. В началото на 90-те в страната не остава незастрахована кола и магазин. Новоизлюпени бизнесмени се заиграват с политици. Властимащи се опитват да редактират вечерните новини. Знаете във връзка с какво ви търсим, нали? Не сте ме намерили. Не съм ли ви намерил? Не. Аз ви намирам. Така че просто... Не, вие сте тук и аз ви намирам. Не. Ами добре, освен да кажа, че не съм ви намерила сред толкова много красавици, друг изход нямам. Айде това го отрежи от репортаж. Тогавашният вътрешен министър Любомир Начев ще остане в историята с опита си да скрие скандалния факт, че в деня, когато са убити трима полицаи, отива да се забавлява на модно шоу. Това му коства поста в правителството на Жан Виденов, но не може да изтрие впечатлението за липса на морал по върховете на властта. Въпреки любопитството си към нежния пол, Начев опитва да противопостави цялата мощ на държавата срещу организираната престъпност и е първият вътрешен министър, който прави списък с имената на 3000 лица от престъпния свят. Битката му обаче спира до тук. И може би една от причините е, че срещу отслабената от скандали, липса на агентурен апарат и непрекъснато преструктурираща се полиция, от няколко години са се изправили добре организирани силови структури. 10 години след като прави опит да редактира вечерните новини, Любомир Начев се самоубива с изстрел в сърцето. На сцена – певец и бухем. Такъв иска да бъде запомнен бившият гребец Иво Карамански. В апогея на кариерата си на бос на организираната престъпност, той издава албум и пълни зала 1 на НДК за концерта си с Грета Ганчева. Карамански обаче остава в историята на прехода с бруталните убийства, поръчковите разстрели, мръсните сделки и приятелството си с хора като главния прокурор Иван Татарчев. Животът му на кръстник на мафията е ярко проявление на това, че мафия и държава имат своите допирни точки по време на прехода. Скъпи мои деца, най-голямото богатство, което притежавам, това сте вие.
Вие сте повече от парите, повече от властта. Вие сте моето съкровище, моя живот. Това е първата и последна и единствена изява моя в шоу-бизнеса. Тя е просто реверанс към обществото и нищо повече. А защо реверанс към обществото? Ами, към признателната общественост и към хората на изкуството, понеже те ми помогнаха да ме преместят от криминалната хроника в културната. И все пак аз по някакъв начин трябва да им благодаря и да ме почувстват по-близък. Parla più piano e nessuno sentirà. Първите години след 89-та Иво Карамански се обучава на занаята престъпност в чужбина. Заедно с други бивши спортисти, които се смятат за елита на българската борческа гилдия тогава, заминава за Унгария и Чехия, където престъпността процъфтява. Криминалистът, който се превръща в сянка на Карамански по това време, е топ-полицаят Ботю Ботев. 50, мисля, че даже повече от 50, които по различни срокове бяха задържани в Чехия. Някои от тях лично аз съм разговарял с доста хора, съдържани по година. И един хубав ден ги натовариха на самолета и ги стовариха на Софийската аерогара. Тоест, вие се оправяйте, то беше позива, оправяйте се с вашите хора. С онлайн информация, която колегите от съответната страна бяха събрали. Какво се получи? Какво се получи? Нито един от тях не беше осъден тук. Нито един от тях не бе му заведено дело, съобразно все още така действащите нормативи и законност у нас. Един от тях беше една знакова личност, бих казал, която беше с изключително голям авторитет, така наречения в последствие кръстник на мафията Карамански. Карамански обаче последен остана от всички тези изпратени по тая партида в арест. Без присъда. В началото на 90-те, за работещия в BBC Миша Глени, България е една от страните от соцлагера, чието служби преследват и убиват дисидента Георги Марков. За британския журналист падането на комунизма е голяма победа на Запада, който показва превъзходството на световните демокрации над комунистическите диктатури. Но една група хора, казва Глени, вижда в тази объркана смесица от подем, надежда и несигурност своя шанс за бързо забогатяване и натрупване на капитали. Сред тези групи са част от структурите на държавна сигурност, която под прикритието на борбата с враговете на народа е изградила мрежа за трафик на хора и контрабанда на наркотици и оръжие. Демокрацията става удобен параван за продължаване на тази дейност с помощта на останалите без облагите на социализма, бивши борци, штангисти и боксьори. Контрабандата в България е нещо, което съществува от векове заради местоположението на Балканския полуостров. По времето на комунизма, при Живков, тя продължава и хероинът идва от България в Западна Европа, въпреки заклеймяването на наркотиците и западния начин на живот. Това, на което станахме свидетели след 1989, е, че тази традиция се усъвършенства. По времето, когато нормалното функциониране на държавата се срина много бързо, ако си спомняте едно от нещата, които се случиха в началото на 90-те години, е, че българите уволниха много служители от системата за сигурност и полицията. А това е много опасно нещо, когато имате 14 000 много опитни служители от правната система, които добре знаят как работи контрабандата и ги пратите на трудовата борса. Така че имахме разрухата на държавните органи, способни хора, които да се възползват от това състояние и връзката на Българската комунистическа партия с държавните охранителни структури и бившия Съветски съюз. В началото на демокрацията службите са парализирани, казва криминалистът Ботю Ботев. Днес той има зад гърба си десетки разкрити убийства и тежки престъпления. Признава, че през 90-те криминална полиция не може да овладее борческите групировки, за разлика от колегите си бившите соцстрани, като Съветския съюз, Унгария, Чехия, Полша, където никой не прави опит да разбие службите за сигурност. Този период, съзнателно или не,
а може би и съзнателно, вървеше подтискане дейността на службите за сигурност на някои хора, излезли на гребена на политическата вълна, им беше необходимо да има слаба полиция. Всеки, който идваше, подменяше състава, подменяше хората, а един професионалист в сферата на криминалната престъпност или един оперативен работник по криминална, той не се ражда лесно, той се създава. Тоест, службите, които би трябвало адекватно да отговарят, да се борят, да застанат срещу този бандитизъм, който се развиваше в тези години, те не бяха подготвени за това. И организационно, и кадрово. Може би точно заради слабостите в организацията и липсата на комуникация между различните служби в МВР се стига до кървавата касапница в столичния квартал Белите брези през януари 1994. На стълбищните площадки при отчаяна стрелба между служители от две служби на полицията загиват двама командоси от специализирания отряд за борба с тероризма. Всичко се разиграва пред апартамент, в който криминалисти провеждат среща с бивш полицай, съдружник на Иво Карамански. Истината за трагедията в Белите брези все още е забулена в тайна, въпреки разказите на някои от участниците в престрелката. На важния въпрос, защо два тежко въоръжени отряда са пратени един срещу друг, отговор няма. Как силовите структури започват да контролират отделните сфери на икономиката? Предстои да видите и как един следовател става адвокат на хора от групировките и само за един ден изкарва 10 000 лева. Изборът да бъдеш свободен има своята мръсна редакция в годините на прехода. Нейни автори са неколцината босове на престъпния свят, разделили страната и големите градове на сфери на влияние и които отстъпват от позициите си само с много кръв. Изпълнители на техните схеми са стотици младежи, за които носенето на дебел златен ланец и скъп анцук е въпрос на принадлежност, която им осигурява стандарт на живот. За обикновените хора те са мутри, въоръжени с боксове и бухалки, които застраховат, пребиват и ограбват. Годината е 1992. След екстрадирането си от Чехия, Карамански все още е в затвора. Така наречените групички, които се изявяваха по този начин, към оня момент те нямаха лидер, а им беше необходим такъв. Елита на тия групички търсеше път и начин да реши проблема с Карамански, да го извади от ареста. Казвам го това категорично. С пълната достоверност на това, което заявявам. Без да смея да кажа, че можем да го докажем, но по информация бе и платено за него да даде от ареста. И Карамански излезе, макар и последно. Когато Карамански излезе, нямаше други структури или други образования в престъпния свят, организирани, казвам. Това бяха първите наченки на организираност, когато той пое кормилото на тоя бизнес в кавички и базата му беше в Севастопол. И тогава всички тези, за които в последствие не искам да споменавам, тъй като списъка е доста дълъг и известни към момента личности, бяха около него и бяха обикновени шерпи, обикновени изпълнители на всичко онова, което вожда поставяше, вожда решаваше. Ушким имаше някакво колективно начало към ония етап. Веднага след излизането на Карамански бяха ударени почти всички казина на вечер по едно-две, по престъпен начин. Не чрез кражби, а организирано, казвам. По време на игра, за едно кратко време беше събрана една крупна сума. Не е тайна, аз съм го казал винаги, че под него беше един човек, който е работил с него и бивш служител от службите. Непредсказуемостта в развитието на страната след 89-та година са причина мафията да открие своите ниши в икономиката и престъпността, казва британският журналист Миша Глени.
България бе в най-голяма икономическа разруха от всички държави в Европа. През 91-а и 92-а всички големи фирми фалират. България има и това ужасно бреме на заема, който Запада не пожела да опрости, и България наложи едностранен мораториум върху него. Освен това имаше много пари в Ирак по времето, когато американците го нападнаха, така че нямаше нищо в България. Изведнъж се появи голяма безработица, липсваха основни хранителни стоки. И в тази ситуация, и това не е свойствено само за България, видяхме го много ясно в края на Втората световна война в Италия и Япония, това е козът на мафията, която се включва и предлага икономическо обновление, но такова, каквото се съсредоточава цялата власт или пари в себе си. Именно през 91-92 година започва контролът на отделни бизнеси. Лидерите в престъпните среди осъзнават, че ако сложат ръка на проституцията, ще могат да печелят лесно значителни средства. След това започват организираните кражби на автомобили, ракета. Има ли кукловоди това организирано трупане на капитали? В този момент и в този род обаче вече имаше и хора с икономически потенциал, кредитните милионери, хора по един или по друг начин, хайде в последствие така наречените бели екички, които излизаха ушки извън сферата на преката престъпност, но в основата на тази скрита дейност, натрупването на капитал, на богатство по заобикаляне, меко казано, на законите или създаване и използване луфтовите на онова, което държавата бе освободила и оставила в ръцете им. И беше използвано много умело. Много от тези хора натрупаха солидни средства. Започна да се появява една свързана симбиоза на хората именно от това ниво, за което говоря, и хората отгоре. Включая и политици, които започнаха да проявяват, то не стана изведнъж, стана постепенно, да проявяват интерес. Има една истина. И най-голямата мафия, най-големите групировки, ако щете, силни, мощни, престъпни групировки, говоря, но бизнес групировки, икономически структури, не могат да съществуват без да владеят улицата. То е едно правило от престъпни среди. Този, който владее улицата, владее и процесите. В този процес на овладяване на улицата немалка роля има държавна сигурност, казва изследователят на процесите в Източна Европа Миша Глени. За него информацията и влиянието, които имат хората от тайните служби, е основополагаща при прехода след 89-та. Nobody knew that the fall of communism was coming. Един от лайтмотивите около падането на комунизма бе, че никой не знаел, че това ще се случи и никой не го е очаквал. В моето разследване разбрах, че организацията, която е знаела за това, е Българската държавна сигурност. През 1986 и 87 те създават акционерни дружества, предвиждайки идването на капитализма. И това им е от голяма полза, когато се случва. Много бързо се създаде доста изопачена бандитска икономика, където върховенството на властта беше подчинено на тези престъпни икономически интереси и в което всички политически партии се включиха. И това бе проблемът. Докато изглеждаше, че има политическо съперничество, това, което се случваше всъщност, бе съревнование между различни мафиотски структури, отразени чрез държавата. Тошко Танев е следовател с дългогодишен опит на Развигор. Участвал в дело номер 1 срещу Тодор Живков, делото за националната икономическа катастрофа и за лагерите в Белене и Скравена. През 1992 година решава да напусне държавното обвинение, но да остане в полето на правото като адвокат. До този момент 11 години е разпитвал криминални престъпници. От тук нататък те доброволно споделят всичко с него. Първия ден като адвокат изкарах в пъти повече, разказва Тенев, а като ви следовател в главно следствено управление получавах няколко стотин лева месечна заплата. Как бяха създадени групировките? Групировките не са измислени от България, нито са характерни само за България. Такива образования има
и в много от европейските страни, включително и в бившия Съветски съюз. В началото те се занимаваха с дребни престъпления, кражби, контрабанда по-късно, наркотици по-късно също, побой. Това продължи до 1994 година. Първоначално бяха създадени охранителните фирми ВИС 1 от ръководството на Васил Илиев. Имаше, разбира се, и други охранителни фирми. На сцената излиза Васил Илиев. Годината е 1992. Илиев влиза в този бизнес, преминавайки през Севастопол, щаб-квартирата на Иво Карамански, на когото в един момент отказва да се подчинява. Двамата се запознават в Чехия, където гастролират с престъпния си занаят. Васил Илиев беше мислив човек. Но Васил Илиев може би пръв усети и разбра, че с бухалките, че с силата, напред не може да се върви, тя е до едно време. И всичко това, което се натрупва с връзките, създадени в политически елити и в бизнес елити, трябва да се легализират. Че е необходимо да се тръгне по по-легален път. Че трябва да се тръгне по това, което други правеха. Да се развива самостоятелен бизнес, а не само да бъдат мъжи и изпълнители на някои хора. Може би не случайно, времето, в което бъдещият основател на ВИС-2 излиза от сянката на покровителя си, по върховете на политико-икономическата върхушка започва да се обмисля създаването на охранителни фирми. Именно тогава натрупали солиден капитал бизнесмени решават да излязат на светло, с амбицията да променят икономиката, като използват своето влияние. През 1993 година се ражда групировката G13. Ние, така обикновения средния българин, така си спомня визуалните неща на тази престъпност. Преди всичко охранители, застрахователи, борчета, тази част от престъпността. Всъщност, ако бъдем по-внимателни, ще видим, че много по-голяма част от нашия преход бе доминиран от така наречените престъпност на белите кички или както сега по аналогия с Русия и Украина говорим за олигарси, престъпността на олигарсите. Тоест, G13 като последица, тази група хора, са много повлиятелни от всичките трибуквени фирми, за които си спомням. Успя ли замисълът на G13? Клубът съществува кратко, но влиянието на членовете му оставя своя отпечатък върху много от икономическите процеси в страната. Защо се разпада клубът, който основават хора като Емил Кюлев, Илия Павлов, Красимир Стойчев, Васил Бошков, Добромир Гущеров? Според някои от членовете му, всеки в G13 смятал себе си за лидер и общите идеи се проваляли. За мнозина наблюдатели обаче, групировката емблема на ранния капитализъм изиграва много силно влияние в разпределянето на националната икономика в началото на 90-те. Десетки са министрите, главните секретари и шефовете на служби, които през годините демонстрират желание за справяне с организираната престъпност, силовото застраховане и уличния рекет. Една от емблематичните акции, организираната през 1997 година от вътрешния министър Богомил Бонев, акция Комар. Целта – да бъдат открити крадени коли и да бъдат събрани неплатените данъци. София съм въблокирана. Законови неуредици провалят замисъла, а самият Бонев се отказва от идеята си комарът да продължава да жили съмнителни новобогаташи. Емануил Йорданов наследява Богомил Бонев, когато тогавашният премиер Костов отстранява от правителството. Министерството и по мое време е имало същите проблеми, каквито е имало през целия период на прехода. Просто нямаше такива ярки знакови убийства, каквито, да кажем, имаше в следващите 4 години.
да ви припомня за 2001-2005, тогава Бай Миле беше убит в ресторант Славия, мисля, че беше, от една група от престъпници, облечени като полицаи. Имаше едно убийство в кафене Арт Декор, при което престъпниците се бяха облекли като свещеници. В сградата на Булинс беше взривен Стоил Славов. В близост до кантората ми на Витошка беше разстрелян Димата Руснак. Така както години по-късно стреляха по Златко Баретата на стълбите на съдебната палата. Винаги държавата е вървяла с известно закъснение и доказателство за това са многобройните убийства, които се извършиха по отношение на известни фигури от подземния свят. Романтиката, с която дебеловратите момчета описват времето на силовия бизнес, се дължи на добрия живот, който рекетът и изпълняването на мръсни поръчки осигурява. Десетки младежи започват да мечтаят за скъпи заведения, жени и бързи коли. Охранителните фирми стават място, където обучените МВР служители намират своята реализация, изгонени от поредната чистка на новите началници в полицията. Лесната печалба става примамлива за мнозина. Според някои в тези години около 6000 души работят за силовите групировки. Васил Илиев започва да влага спечеленото в хотели по Южното Черноморие. Там, под прикритието на нощните заведения, става най-лесното пласиране на наркотици, оръжие и жени. Според мен България в много отношения прилича на частично на Сърбия, частично на Русия, Украина и на някои други страни от бившия Съветски съюз. Тоест, криминолозите, говорейки за този тип гангстерски силови групировки и така нататък, намират подобие. На България има своята уникалност, разбира се, примерно една такава специфика с силовите застрахователи. Тоест, никъде в Източна Европа ние не можем да намерим такава симбиоза между западен модел на голяма застрахователна корпорация и източен мутри, които рекетират, събират застраховките, принуждават да се застраховаш и така нататък. През 1994 година, по време на служебното правителство на Рената Инджова, държавата прави опит да ограничи влиянието на бизнеса на братята Илиеви и отнема лиценза за охранителна дейност на ВИС-1. Но това се оказва преодолимо за групировката. Към лятото на 1994 година беше образувана ВИС-2. Това беше застрахователна фирма, която се занимаваше освен с другата си дейност с застраховане. Тя откри една ниша, която към този момент беше празна и носеше огромни печалби. Силови бригади на ВИС-1 пребиха всички крадци на коли в България, като ги предупредиха, че от тук нататък всяка застрахована кола, която бъде открадната, ще води след себе си репресия срещу извършителите. Беше създадена една стройна система, информационна система и се знаеше коя бригада с какво се занимава, кои хора в София крадат в квартал Младост, в Люлин. И въобще имаше стройна информационна система. Тази информационна система се ръководеше от Поли Пантев. За значимото място, което взема в структурата на групировките, Поли Пантев плаща висока цена. Убийството му на остров Аруба през 2001 е заради опита му да промени правилата на международния бизнес с наркотици. Години по-късно желязната ръка на наркомафията отправя още едно предупреждение. През 2012-та, с отвличането на 8-годишната дъщеря на друг наркобос Ивелин Банев Брендо, той най-вероятно е заставен да мълчи. 89-та. Страната, която до този момент живее в изолацията, рамкирана от стените на комунизма, вече няма как да остане изолирана от световните политически процеси. Това, което има голямо значение за България, е войната в Югославия. Приемането на санкциите срещу Югославия през юли 1992 е тотална катастрофа за България,
защото през Югославия страната достига до пазарите си в Европа. По време на санкциите сърбите и черногорците трябваше да си набавят петрол, кафе, цигари и това беше огромен ускорител за криминализацията на България. Югославските тайни служби имаха техни хора в повечето основни криминални групи в България и те имаха много близки контакти с митницата. Съмняваме се, че българските митници са пропускали всичко просто и така през Югославия по това време. България започва да губи. Западът иска да му се изплащат дълговете, икономиката се срутва, а в същото време ти отнемаш единствения излъз към пазарите на Запад. Какво по дяволите трябваше да направи България в тази ситуация? Ако аз бях българин, и аз ще я да стана престъпник. По какъв друг начин ще оцелееш? Югоембаргото през 93-95 година е истинска златна мина за боса на ВИС-2 Васил Илиев. От него обаче не се възползва само той. На границата с Югославия се разиграват истински войни между групировките в опита да сложат ръка на по-голяма част от контрабандата. Когато в края на 95-та МВР изготвя секретен доклад, се оказва, че ВИС-2 притежава имущество за 5 милиарда лева, голяма част от което е придобито чрез делки с неизяснена законност. Мисля, че ние не сме някакъв феномен, но ние не сме някакво изключение дори от страните, които им вървеше в този преход от типа Чехословакия или Словакия или Словения. При нас, например, е много повече насилие, отколкото да кажем в една централна Европа. В Румъния няма толкова насилие. Да, може да се сравняваме с Сърбия, да кажем и с Хърватия, но в Румъния, Гърция нямате такова насилие. Законите на мафията са еднакви навсякъде. През април 95-та е ликвидиран Васил Илиев. Безцеремонно и хладнокръвно. И без следи. Подозренията, че това са хърватски наемници, е само една от десетките проверени версии. Всички до една стигат до седане на улица. Погребението на Васил Илиев е невиждано до този момент. Хиляди мъже с модните тогава дворедни костюми и черни очила образуват траурна процесия, която не се повтаря при нито едно от последвалите убийства на мафиоти. Въпреки съмненията, че след убийството на Васил Илиев, по-малкият му брат няма да успее да овладее престъпната империя, Георги Илиев доказва точно обратното. Заради преклонението към брат си, той използва инициалите му, за да прекръсти ВИС-2 на Вай Холдинг. Групировката демонстрира бизнес интересите си в туризма, финансовия сектор, развлекателната индустрия, футбола. След едно празнуване на победа на футболния му отбор, Илиев е убит от неизвестен стрелец в Слънчев бряг през август 2005. Години по-късно, когато през 2011 година WikiLeaks публикува секретни документи, става известна една грама, изпратена от американския посланник у нас Джеймс Пардио. Според нея Вай Холдинг е най-големият играч на пазара на наркотици. Въпреки, че и двамата братя Илиеви са ликвидирани, завзетите от тях територии не остават без контрол. Един по един начало на империята се изреждат знакови фигури на подземния свят. Някои от тях имат съдбата на братя Илиеви, други като Методи Методиев, по-известен като Мето Илиенски, изчезват безследно. Дясната ръка на Георги Илиев, Константин Димитров Самоковеца, по-късно се превръща в един от най-големите трафиканти в страната и най-важният наркобарон. До декември 2003, когато е убит в Амстердам. Дългосрочната програма на престъпните групировки на Балканите през 90-те години е всъщност да видят държавата достатъчно силна, за да поеме капацитета на правоохранителния бизнес, но не толкова силна, че да ги атакува самостоятелно. Това е много труден баланс. В България насилието, каквото беше през 90-те и началото на 2000-та, намаля, но все още го има. Защо и как беше създадена групировката СИК? И защо влиянието на ВИС и СИК нарастваше при определени политически промени в държавата? Бил ли е Андрей Луканов кукловод на прехода? И кой уби Илия Павлов? На погребението на боса на Вай Холдинг, Георги Илиев, в столичната църква Свети Георги, идват стотици. Единствената прилика с погребението на брат му преди 10 години са мъжете с черни очила. За 10-те години, делящи двете убийства, България се е променила. Силовият бизнес е отстъпил на законния, който отдавна е легализирал парите от югоембаргото, контрабандата и трафика. Този път няма опасност от избухване на гангстерска война. В църквата влизат бивши босове от ВИС и СИК. Групировки, които през 90-те попадат на едно и също място, само за да разчистват сметки помежду си.
Война, в която има много кървави сцени и много жертви. СИК е групировка, която се съизмерва по влияние с ВИС. Създадена е почти по същото време, за да запълни празните ниши на този бизнес. И до днес, в различни вестникарски хроники на прехода, раждането на трибуквената групировка се свързва с хора като Стоил Славов, братята Красимир и Николай Маринови, известни като Големия и Малкия Маргин, Димата Руснака, Младен Михалев Маджо. Мнозина от създателите на СИК стават жертва на войната между групировките. Срещу други прокуратурата внася обвинителни актове, трети успяват да легализират бизнеса си. Имаше един такъв, според мен, скрит кадър на организиране на някои от тези известни групировки. Тоест на част от тях им беше помогнато, бяха съветвани от хора, които имаха позиции в старите елити. Милиони, а според някои милиарди мръсни пари влизат в черните каси на ВИС и СИК. Тошко Танев наблюдава понякога отстрани, а често и съвсем отблизо живота на хората от силовите структури. Особено големи потоци от пари влязоха в групировките при срива на банките през 96-та година. Имаше данни, че в групировките са влезли около 6 милиарда долара от банкови кредити. От ембаргото в България и то в определени хора влязоха около 4 милиарда долара. Тогава започна и така наречената масова приватизация, при която престъпните структури изкупи с тези свободни пари голяма част от обектите, предмет на приватизацията, и то за някакви дребни пари. Към този период, примерно, зная, аз съм участвал лично в продажата на един хотел, няма да му казвам името, на Слънчев бряг, който беше продаден за 29 000 марки, когато една гарсонера в Люлин струваше 40 000 марки. Разбира се, под масата бяха дарени големи средства, но в държавата влязоха 29 000 марки. По този начин се процедираше. Публична остава тайната, че борческите групировки по това време захранват политически проекти и централи, пълнят партийните касички срещу купуване на влияние и осигуряване на икономически комфорт. И до момента битува твърдението, че ВИС и СИК са имали своя подем при различни правителства, доминирани от определени партии. Доказателства за това няма. Няма и нито едно разследване, което да подскаже, че това твърдение се основава на конкретни факти. Значи аз така страхувам от тези клишета, трибуквани, четирибуквани и така нататък. Аз мисля, че може да говорим за една много по криминализирана среда, т.е. имаше всякакви противоречащи си групировки, местни, национални и така нататък. Ние някакси сме запомнили само част от картината, защото така упростяване и улесняване. Но за мен, нали, една от най-важните черти на прехода беше този хаос. Това постоянно и непрекъснато разрушение през хаос. Но кой е човекът, който дърпа конците в този хаос? Мнозина подозират в това Андрей Луканов, една от най-емблематичните фигури на прехода. Политик, икономист, стратег. Интелигентен, завършил в Русия, полиглот. Човек стигнал до поста министър-председател на България. Като очарователна личност го определя Миша Глени, който в книгата си «Мак мафия» твърди, че след падането на режима на Живков през 89-та, Луканов, заедно с Илия Павлов, планира да заграби българската икономика. И го постига, като чрез хитри методи успява да внедри свои хора, дори и в редиците на опозицията, която тогава е силно антикомунистически настроена. Андрей Луканов, бившият министър-председател, разбира се, имаше една от най-усъвършенстваните мрежи между София и Москва. Той е прекарал известно време от живота си в Русия. Мисля, че общо взето Луканов бе относително добронамерена личност, но това не означава, че той не е бил въвлечен в различни мръсни сделки, защото той беше.
Пет години преди 89-та Луканов е председател на валутната комисия към Политбюро на ЦК на БКП. Оперативният орган, който отговаря за валутния резерв и валутен дълг на България. Това дава основание на мнозина да твърдят, че той е човекът, който е измислил схемата с раздаването на куфарчетата, която превръща буквално за една нощ определени хора в фактори в бизнеса. Ще бъдат ли дадени милионите долари, които има Тодор Живков в швейцарски банки, на народ? Ако ги има, ще бъдат дадени. Мнозина определят убийството на Луканов като политическо. За други мотивите са силно икономически, миришещи на газ. За топ-криминалиста Ботьо Ботев това е делото на живота му. За него разследването още не е приключило. 18 години след разстрела на улица Латинка, той все още търси следи. Реформатор или човек, чиято цел е да преразпредели икономиката сред хора, които е можел да контролира. И двете тези имат своите защитници и до днес. Ръководен от Москва или Вашингтон, зависим от енергийни интереси. Може би във всяко от версиите има по-малко истина. Да, той е вероятно един от най-влиятелните политици на прехода, но в този момент, когато бе убит, той всъщност беше извън властта, беше така, в много отношения ограничен. И много по-различно, да кажем, от класическите политически убийства, примерно на съседна Сърбия на Джинджич или в Съединените щати на Кенеди. И това са така класически примери за политическо убийство. Ако почнем обаче да разширяваме тая дефиниция, кое е политическо убийство, то примерно бихме могли много така влиятелни олигарси, както казваме, на прехода, също да ги интерпретираме като политически убийства, защото те имаха своето влияние точно за момента върху управляващата политическа сила или съответно върху хората, които имаха най-голямо влияние. Имам преди да кажем Илия Павлов пред повенето на правителството на Сакскобургготски или смята се, че Кюлев има много голямо влияние върху новото идващо правителство на тройната коалиция. И така нататък. Тоест, ако разширяваме, със сигурност тези хора са не по-малко влиятелни, според мен е в конкретните моменти по-влиятелни, отколкото Луканов е през 96-та. Бизнесменът Илия Павлов е един от свидетелите в разследването на убийството на Луканов. Огрян от светлините на камерите, той отрича да е имал какъвто и да е мотив да премахне от сцената партньора, с когото работи в Top Energy, руско-българската компания, която транспортира руски газ и нефт през България за Турция и южната част на Балканския полуостров. Андрей познавам единствено от участието му в Top Energy и от деловите отношения в работата и управлението на дружеството. Някакви конфликти с Андрей, спомнят ли? Никога не съм имал конфликти с Андрей, защото това е било работа чисто професионална. Момически, кой има интерес от това да се свързва мултигруп с убийството на Андрей Луканов? Не мога да коментирам подобни неща. Мисля, че сами ще разберете от края на процеса. Илия Павлов не дочаква края на делото за убийството на Луканов. Защото само ден след като казва тези думи, е убит с един изстрел в сърцето. Демонстративно, пред централата на икономическата империя, която създава. Защо шефът на мултигруп е трябвало да замълчи? Илия Павлов пречи на много хора в този аспект. Илия Павлов беше вече един от първите, които сериозно навлезе в бизнес. Престъпен или не, това е другата страна. Това бяха борби за влияние, борби за територии вече. Това беше един по-напреднал вече период за онова, когато говорим и за родилата се вече организирана престъпност. Илия Павлов изгражда империята мултигруп за няколко години. Подготовката си обаче бившият спортист трупа още преди 89. Демокрацията го заварва на държавна служба в международния отдел на Министерството на културата. Възползва се от тук с 56 и създава частна фирма още през социализма. Мнозина твърдят, че с изгоден брак е достигнал до върховете на властта.
След падането на режима, разширява с замах връзките и сферите си на влияние, дори успява да вземе американски паспорт. Опитите да легализира бизнеса си отвъд океана са помрачени, когато през 1999 година Хилари Клинтън връща чек за дарение от съпругата му. Обяснението, че съществуват обвинения, че компаниите на Павлов са свързани с престъпния свят и бившето комунистическо разузнаване. Истината е, че разполагайки с много информация и използвайки всичките си контакти в политиката и подземния свят, Илия Павлов натрупва много капитали. Едновременно с това открива работни места и става благодетел на много хора. Подобно на италианските мафиотски фамилии, демонстрира истинско семейно щастие и благополучие. Илия Павлов не успява да предвиди едно, че ще стане неудобен. След смъртта му, подобно на къща от картон, мултигруп се разпада и разпродава. И така доказва голямото влияние на създателя си. В зората на създаването си мултигруп ползва опита и помощта на групировките и техните методи за трупане на капитал. Към края на 90-те силовият бизнес е заменен с по-рафинирани методи за трупане на печалба. Бухалките отстъпват мястото на белите якички. Бяха лишени от застрахователни пълномощия основните фирми СИК, ВИС и така нататък. И фактически беше сложен край на този вид застраховане по този начин. Тоест държавата просто не е искала преди това да го направи това нещо. Не е желаяла. 1999 година. Агенцията за приватизация открива процедура по раздържавяването на най-голямото застрахователно дружество в страната – Държавния застрахователен институт. За българите ДЗИ е марка, която е пълен антипод на силовото застраховане от началото на прехода. Апетитната хапка ДЗИ остава в български ръце. Срещу близо 22 милиона евро я купува Емил Кюлев. Така банкерът Кюлев заявява интересите си в застраховането, а банките му продължават да обслужват големи енергийни дружества. Влизайки в големия бизнес, размахът на Кюлев е впечатляващ. Той заявява амбициите да бъде фактор в икономическия и политическия живот още с влизането си в клуба G13. Като български национални предприемачи се считаме ощетени и то от родната държава. Кюлев успява да развива марката ДЗИ едва 3 години. През октомври 2005 е убит на път за работа. Страната е парализирана от страх. Посегателството е шокиращо и дръзко. И Кюлев беше важен източник на сведения за мен. Много сме си говорили. Той ми разреши да ползвам само две неща в книгата си. Останалото остана неспоменато. Той ми даде пълни обяснения как всичко е организирано, включително и за собствените му дейности в банковия сектор. Неговата теория беше, че ти или ще потънеш, или ще изплуваш. Ти или ще спечелиш много пари, правейки много лоши неща, или ще обикаляш улиците на София целия в дрипи. Той твърдеше, че това е играта. Един печели, друг губи. И в известен смисъл той беше прав. Имаше определени групи от държавна сигурност, които се свързаха с определени групи от зараждащата се икономика и имаше вътрешна конкуренция в държавна сигурност и отделните личности. В крайна сметка Кюлев правеше своите машинации по такъв начин, че човекът, който го искаше мъртъв, го искаше на всяка цена. Той прекрачваше границите на допустимото постоянно. Всъщност, ако погледнем, има много повече такива убийства, които са свързани на влиятелни хора в бизнеса, на влиятелни лица в криминални структури, за каквито то периода 2001, кажем 2008 година беше изключително богат на такива инциденти. Говорим за по 20-тина на година. 9 ноември 2001. Взривена е колата на Димитър Желясков, мити очите. Загива съпругата му, брати и негов бодиград. 29 януари 2002 година. Бомба убива ръководителя на ударните бригади на СИК, Димитър Димитров, маймуняка. 28 декември. В София, близо до дома му, е застрелян прокурорът от Върховната касационна прокуратура Николай Колев. 7 март 2003. Президентът на MG корпорация Илия Павлов е убит от снайперист. 19 август. В София е разстрелян 40-годишния Филип Павлов Найденов, Фатик. 30 юли 2004. В ресторант Славия в София, маскирани като полицаи, убийци застрелват един от основателите на СИК,
Милчо Бонев, Бай Миле и петима от бодигардовете му. 24 октомври. При стрелба на столичния булевард Витоша е прострелян смъртоносно друг от основателите на СИК, известен като Димата Руснака. 31 юли 2005. В заведение в центъра на София заедно с още двама е застрелян наследника на Самоковеца, Антон Милтенов Клюна. 22 февруари 2006. В столичния квартал Лозенец беше убит Иван Тодоров Доктора. Да направи пълен списък на покушенията, атентатите и убийствата, станали по времето на прехода у нас, не е по силите на нито един редактор на вечерните новини. Войната на групировките остави стотици жертви и хиляди усъкътени животи. В първите години на прехода организираната престъпност в България парализира службите и ги изправя пред предизвикателството да се променят, за да я овладеят. Стотици криминалисти мъчително трудно възстановяват агентурния апарат, за да могат да контролират подземния свят. През 90-те чужди разузнавателни служби определят страната като несигурно място за правене на бизнес. Влиянието на групировките отслабва пропорционално на волята, с която държавата започва да се бори с тях. Правоохранителните структури започват да трупат точки в тази борба след 2008 година. Силовите бригади, мутрите и бухалките изчезват от улиците. Властта се поддава на натиска, когато една група започва да отвлича хора заради откупи, подобно на колумбийските мафиотски кланове. През декември 2009 групата е разбита. За да избегнат преследването, престъпните групировки започват да променят методите си. Корупцията, купуването на влияние и рафинираните методи на прескачане на закона с помощта на държавни чиновници става обичаен метод за трупане на капитали. Въпреки това, държавата става все по-категорична в спечелването на отделните битки. Мафията никога няма да се откаже от войната за власт и влияние. По-важно е последните редакции, които ще направят вечерните новини, да са продиктувани от събития, в които полицейските белезници са закопчали поредния корумпиран престъпник. Thank you.